understood that you were going to ask some questions. Разбрах, че имате въпроси и ще ги зададете днес. And so I'm willing to listen to your questions and do my best with God's help to answer. Така че съм се настроила да ги чуя и с Божията помощ да им отговоря. Добре, ако искате да зададете въпрос, дигнете ръка, микрофона ще дойде при вас, да може да се записи. Докато решите какъв въпрос има, тя ще задам първия. Дейвид, кажи нещо повече за организацията, която ръководиш, за нейната дейност. Накратко, доколкото е възможно, в краткото време. Ние сме виждали какво правиш с самолетите и от книгите, които сме чели. Кажи нещо накратко за организацията. After 15 years of working for the church as an employee, След 15 години работа за църквата като служител на щат, we decided to take 1 year off as volunteers. решихме да починем една година като доброволци. And during that year, the work grew so much И по време на тази година работата се разрасна толкова много. and the work grew so much that we were forced to expand rather rapidly. И се наложи да се разширим доста бързо за много кратки срокове. And our home church В домашната ни църква became the channel by which all the donations came in. тя се превърна в канал, по който идваха всички спонсорства, всички финансирания. So when anybody wanted to give us any money, we would just say, send it to our church. Когато някой искаше да ни даде някакви пари, казахме, изпрати ги на църквата. But pretty soon, Много скоро we were receiving more money than the entire church budget. получавахме повече пари, отколкото цял църковен бюджет. Because we had schools and airplanes and medical work. Понеже имахме училища и самолети, развивахме медицинска дейност. So the conference decided to ask us to start our own organization. И конференцията реши да започне собствена организация. So we started an organization called Gospel Ministries International. Си направихме своя организация, наречена евангелско служене, мисионско евангелско служене, нещо. Just to have an organization under which we could work. Просто за да имаме организация, под логото на която да можем да работим. I continued to work for the church as a volunteer for the next 15 years. Продължих да работя като доброволец през следващите 15 години. But under Gospel Ministries International, we operated all our airplanes and all our medical work and all our educational work. Но под това лого всъщност трябваше да движим цялата образователна, медицинска и всякаква дейност. Today, Gospel Ministries International operates in 65 countries. Днес тази организация действа в 65 държави. We have about 15 schools, Имаме около 15 училища, several orphanages, 7 домове за сираци, a large prison ministry, много развита дейност по затворите, 29 airplanes, 29 самолета, a helicopter, хеликоптер and 22 television networks, и 22 телевизионни станции. and 4 new television networks are being born. И още 4 нови телевизионни канала са в процес на създаване. One of those is Bulgaria. Един от тях е български. And our dream for Bulgaria is to have a national television network Мечтата ни за България е да има национална телевизия, so that we broadcast the message in every city of Bulgaria, да можем да излъчваме веста към всеки български град. like we do in many countries around the world. Както правим в много държави по света. The message in the local language. Веста на местния език. Thank you. The thing is, I'm Дигайте ръка. Ако имате готов въпрос, дигайте ръка, за да въведете и да изнесе микрофон. Ние дълго не сме виждали какво работят доброволците в Южна Америка, в Африка, Филипините, така нататък. Въпросът ми е
какво би препоръчал за обикновените миряни, които са в Европа и особено в една държава като България, която носи наследството от комунизма? По принцип Европа си е много светска държава, където хората се опитват да заповедяват все повече и повече. И има достатъчност да си кажат, не ми трябва Бог. Много голяма част от тях. Какво да правят обикновените миряни? Вярно, с телевизията може да се стигне до всеки дом, но не всеки може да бъде въвлечен в служение с телевизия. Sister White said Сестра Вайт казва, that the health of the church at home че здравето на домашната църква depends to a great extent how we're involved in overseas missions. степен от това, доколко сте включени в презокеанската мисия. That means that if you want to help your church here, Че ако искате да помогнете на църквата си тук, this church тази църква has to be involved in missions, even in far-off countries. да бъде включена в мисия, дори в други страни. And you might say, how can that happen? Може да кажете как е възможно да се случи това. You can send your young people, Може да изпратите младежите си отвъд океана. sponsor your young people to go for a year overseas and serve. Да ги спонсорирате да отидат за година и да служат. The General Conference has many opportunities, Генерална конференция има много възможности. and other supporting ministries have many openings. И други форми на служене също могат да окажат подкрепа. And when you are helping your young people overseas, they will write back home and tell you everything that God is doing overseas. Когато подкрепите младите да отидат отвъд океана, те могат да се върнат обратно и да кажат как Бог им е помогнал да вършат работата си. That is the first way to begin. Това е първият начин да започнем. Become involved in overseas missions. Да се окажете включени в презокеанска дейност. Help overseas. Send your young people overseas. Просто отидете в други държави да пратите млади хора там. And then when they come home, they will be so on fire for the Lord, they will set a fire at home. Когато те се върнат в къщи, ще бъдат толкова запалени, че ще пренесат този огън. The human way of thinking is, Човешкият начин на мислене. if we give money overseas, then we'll have less money at home. Ако дадем пари отвъд някъде, ще имаме по-малко при нас у дома. But that's not what happens. Обаче не е така се случат нещата. The more you give overseas, the more money you have at home. Колкото повече давате отвъд, толкова повече получавате у дома. So many times the reaction against overseas missions Много пъти реакцията срещу тази международна мисия is through the fear of having less money. се дължи на страха от оставане с по-малко But финанси. every time you give to God's work, there's more money. Всеки път, когато давате за Божието дело, парите ви се увеличават. So the next step you can do is to become involved in missions at home, Значи следващата стъпка, която може да направите, not just television. е мисията на собствената ви You can територия, hand out literature. не само телевизията. You can give Bible studies to your neighbors. Давате библейски уроци на съседите си. You can join prayer. Да се присъедините Meetings. към молитвени събрания. In fact, Всъщност, one thing that I have enjoyed doing, едно нещо, на което аз се радвам, когато го върша, when I get invited to other churches, like Baptist churches, Methodist churches, когато съм поканен от други църкви, като методисти, баптисти, I always accept. винаги приемам. I speak in their churches, Говоря в тези Pentecostal църкви, churches, петдесетни църкви, and sometimes they invite me to join them in prayer meetings, и понякога те ме канят на молитвените си събрания. just to pray. Просто да се помоля. I always say yes. Винаги казвам да. Because if I'm going to reach them with the gospel, I have to become friendly with them. Защото ако ще отида да ги достигна с Евангелието, ще се сприятеля с тях. But we Adventists, we don't like to mix very often. Обаче адвентистите не обичаме много да се смесваме. We're like Jerusalem. We build walls around us so that we can't mix with the Gentiles. Като Иерусалим изграждаме стени около себе си, за да не се смесваме с езическите племена. But Jesus always used to mix with the people. Исус Everywhere. винаги се смесваше с хората, всеки път. And he would go to the Samaritan villages. И отиваше до Самария, до нейните села. And he would accept Gentiles. Те приемаха от другите племена, приемаха от него. So the more mission activity we do here and overseas, Колко повече мисионска дейност извършваме тук и в други държави,
the more energy we will have, the more money we will have, and the faster we will grow. Повече ще се увеличават парите, енергията, ние ще се разрастваме But повече. we need to invest our time, Има нужда да влагаме време, our influence, влияние and our money. и пари. If we truly believe Jesus is coming soon, we will put our time, influence, and money into God's Ако work. наистина вярваме, че Исус скоро ще дойде, ще влагаме именно тези неща. Пари, време. If we don't put time, influence, and money, Ако не влагаме време, влияние и пари in helping God's work, и да не помагаме на Божието дело, Jesus is not going to say, "Well done, thou good and faithful servant," Бог, Исус няма да каже хубаво, добри и верни слово. because we buried our talent. Защото ние ще сме заровили таланта си. So, becoming involved Така че да се включиш anywhere, където и да е, but specifically overseas, is very, very good. но едновременно и специално извън страната е много препоръчително. Други ръце? Горе, тук не виждам добре, ако има. Възползвайте се, сега е златна възможност. Пред вас има много опит. Значи ли това, че за да не издигаме стени с останалите деноминации, логично е, ако те ни канят и ние да ги каним на Бога? Not necessarily. Не на всяка цена. Не непременно. Our General Conference President, Ted Wilson, Президента на Генералната конференция Тед Уилсън was very clear беше много ясен, that we should not give the pulpit че не трябва да си даваме амвона, except for the Adventist message. с изключение на химното на Адвентната вест. If somebody invites us to another church to present, we should be willing to go. Ако някой ни кани в друга църква, трябва да имаме тази добра нагласа да отидем. But this pulpit is not for everyone. Но този амвон не е за всеки. It's for those that are preparing the people for Jesus' coming. А е за тези, които подготвят хора за второто идване на It is Христос. not for unbelievers. Не е за невярващи. So we should mix as much as possible with our brethren, Трябва да се смесваме колкото може повече с братята си, like salt in the food. като солта с храната. We should be everywhere. Трябва да сме навсякъде. But who we invite to our pulpit Кого да поканим на нашия амвон, should be preaching the Adventist message. този, който каним, трябва да проповядва адвентната вест. Does that answer that question? Това отговаря ли на въпроса? Elder Wilson was correct. I support him, and that is the right thing to do. Тат Уилсън беше коректен, ясен и аз го подкрепям в Unfortunately, правилната гледна точка. Unfortunately, in spite of his advice, За нещастие, независимо от неговата препоръка, some of our universities and other churches have invited outside speakers някои от нашите университети са поканвали говорители отвън, that do not believe in the Adventist message, които не споделят адвентната вест, that are hostile to the Sabbath message, които не са гостоприемни, враждебни са към съботната and вест that believe in ecumenism. и които прокарват икономистични идеи. They're wrong and they're rebellious, and God will discipline them someday. Мислят погрешно, имат бунтовен дух и Бог взема мерки, за да ги превъзпита. Elder Wilson's advice should be followed. Неговия съвет е на президента, че не трябва да бъдат следвани. Брат Гейтс, имам един малък въпрос, който може би ще трябва отговорът му да бъде по-голям. По-дълъг. Вие няколко пъти споменавате, че имате усещането, че Бог съвсем скоро ще дойде. Бихте ли могли да ни кажете на кои текстове от Свещеното Писание се базира тази ваша увереност? С други думи, къде в полосата от времето
към края се намираме ние като църква и като народ и въобще като човечество. Okay, thank you. Let's start. I won't make it long. I'll make it short. Няма да е дълго, ще бъде кратък. But let's start with Matthew 24, Нека да започнем с Матей 24 глава, verse 32 стих 22 and 33. и 23. You already know what Matthew 24 says. Вече знаете какво казва Матей 24 глава. And of course, Daniel has a lot to say, and Revelation has a lot to say about events. Разбира се, Данаил, Откровението имат също още много какво да кажат. Look what it says. Ето, вижте какво казва. Now learn a parable from the fig tree. Научете притчата за смоковницата. When its branch is tender Когато клоните й натежат, and putteth forth its leaves, 32. Окей, научете притчата от смоковницата, когато клоните й вече омекнат и развият листа, знаете, че е близо лятото. Then you know that summer is nigh. Днес знаете, че е близо лятото. So likewise, when you see all these things, you know it is near, even at the door. Също така и вие, когато видите всичко това, да знаете, че той е близо при вратата. As we study the signs of the times, Когато изучаваме знаменията на времето, what are we looking for? какво очакваме? First of all, Преди всичко, we want to see spiritual developments искаме да видим духовно развитие, that will show което ще покаже, that North America че Северна Америка and Rome и Рим are holding hands. си подават ръце. What do you think? Какво мислите за това? Is North America holding hands with Rome today? Дали Северна Америка си подава ръка с Рим днес? They're not just holding hands, they're in bed together. Те не просто си подават ръце, те са легнали заедно вече. The president and the government of North America is committing fornication with the prostitute of Rome. Президента и правителството вече извършват като метафора прелюбодейство с Рим. Sacrificing religious liberty for the sake of power. Жертвайки религиозната свобода в името на усилването си. What other signs do we have? Какви други знамения имаме? We have signs in the Sunday enforcement. Знамения по линия на работата за неделния закон. Are there movements to make Sunday a national Sunday law around the world? Съществуват ли движения, които се стремят да change the прокарат constitution. света, за да променят конституцията? Is that happening here in Bulgaria? Случва ли се това нещо тук в България? Not here in Bulgaria. No. Less in Bulgaria than in other countries. All around Europe, you will find По цяла movements to ще видите движения Germany already. в Германия вече, Croatia already has a Sunday law. в Хърватия In North America, it's ready at any time. и Северна Америка е готова по всяко време. One Adventist told me, I am waiting for the Sunday law to get ready. Един адвентист ми каза, очаквам неделния закон, за да се подготвя. And I said, no, the Sunday law is waiting for you. Аз му казах, не, неделния закон те чака теб. The Sunday law could have happened already. Неделният закон може вече дори да е прокаран. But the angels are holding the winds to wait for Adventists to wake up and get ready. Но не, ангелите задържат ветровете и чакат адвентистите да се подготвят. If you read the Spirit of Prophecy, you will understand a little bit more about the sealing process. Ако четете повече духа на пророчеството, ще разберете повече за процеса на запечатването. In Revelation 7, В Откровение it also describes the process. също се описва този процес. God gives an order to let go of the winds. Бог дава заповед да бъдат задържани ветровете. But a mighty angel comes and says, hold, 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 until the servants of God are sealed. Докато ветровете има опасност да се спуснат, идва ангел, който ги задържа в името на подготовката на служителите. From the Spirit of Prophecy, we know that God, Jesus, holds up His blood and says, Father, my blood, my blood, my blood. Знам от духа на пророчеството, че Исус се застъпва на базата на заслугите си пред Отец в името на кръвта, която е пролита. Please hold a little longer till I can seal my people. Моля те, задръж още малко, за да мога да запечатам своя народ. Now, what about the sins of Sodom and Gomorrah?
Какво да кажем за греха на Содом и Гомора? As in the days of Noah, so shall it be in the days of the coming of the Son of Man. Както беше в дните на Ной, така ще бъде в дните на пришествието на човешкия син. There are several sins that Sister White points out as being very primary sins, as in the days of Има Noah. няколко гряха, които Елена Вайт откроява като най-широко разпространените грехове, както по времето на Ной. One of those sins, amalgamation of man and beast. Един от тях е Do you understand that word? това, Amalgamation? The mixing. това смесване на звяра и човека. Do you understand what mixing of man and beast is? Разбирате ли какво е това смесване на вяра и Genetic човек? mixing? Генетично преливане. That is happening today, very aggressively. Това се случва днес много агресивно. You're familiar with the genetic modification of agriculture? Вие сте запознати с генните модификации в областта на земеделието. It's very hard to find produce today Много е трудно днес да намерите култури, that's not modified. земеделски култури, които не са модифицирани. In North America, they have a monopoly. А в Северна Америка те направо са установили монопол. The farmers cannot raise their own food. They have to buy from the seed companies. Те не могат да си отглеждат собствена храна, те трябва да си купуват тази, която е поразена. But the same type of experimentation is happening with man. Но същия вид експеримент се случва с човека. One of my friends, a very close friend, Един от най-близките ми приятели, he has an employee who is a retired soldier. има работник, който е пенсиониран служител He's Special Forces retired. от специалните военни части. And he lives up in the forest. Той живее високо, на високо място в гора. Nobody knows where he lives. Никой не знае къде живее. He comes out of the forest to get work and he goes back into the forest. Слиза от гората заради работата си и се връща обратно, където живее. He told my friend Казал на приятеля ми, that when he was in the U.S. Special Forces, че докато е бил в специалните военни части на he Америка, was assigned to work in a medical center му е била възложена работа да работи като in the desert of Nevada, медицински работник в пустинята в Невада, the secret facilities of the U.S. Army. където са специалните отряди на американската армия. When he went into that building, Когато е отишъл в тази сграда, he found that was the center where they do human experimentation. видял, че там се извършва този грях на експериментирането с хора. They raise their own babies. Отглеждали с техни собствени деца, They raise them to adults. до възрастни. They have no birth certificate. Няма ли са въобще актове за раждане? They have no rights. Няма ли са никакви права? They experiment on them Експериментират с тях and then they kill them. и след това ги убиват. Some of them have 2 heads. Някои от тях имат 2 глави, Some have 4 arms. някои имат 4 ръце. One had 4 stomachs. Един е имал 4 стомаха. And they're mixing the genes of plants and animals with humans to see what happens. Те смесват гени на растения и животни с хора, за да видят какво ще се случи. They already have invented a pig that has perfect human blood. Вече са създали свиня, която има съвършена човешка кръв. They can take the pig blood and give a transfusion directly to a human being. Вземат свинска кръв и директно я преливат на човешко същество. And they have mice that have partly human brains. И имат мишка, която отчасти има човешки мозък. This is done by the U.S. government and very many governments. Направено извършва се от американското правителство и много други правителства. We know it's happening around the world. Ние знаем, че това се случва по света. The question is, how much longer Колко още will God tolerate this? ще допуска Бог това да се случва? What about homosexuality? Да кажем за хомосексуализма. It is being aggressively pushed everywhere. Доста агресивно завоюва нови територии навсякъде. Crime, Престъпление, social crisis, социална Political криза, crisis. политическа криза. yeah, these are the beginning of wars. Това е началото на войните, които Prophetically, пророчески погледнат. the last final events to happen on the earth. Самите последни събития, които има да се случат на земята. The big event of the Sunday law. Така значимото събитие, свързано с неделния The control of Rome
контрола, който Рим ще the установи, rise in power and influence, издигането на властта и силата му, those are already in place. това вече е на лице, може да се каже. And Jesus said, when you see all these things happen, you need to know it's even at the door. Казва, когато видите всичко това да се случва, трябва да знаете, че събитията са близо при врата. So what is God waiting on? Какво тогава чака Бог? Us. Нас. That's it. Това чака. An awakening among God's people. Събуждането на Божия народ. And He's not going to wait much longer. И той няма да чака още дълго. There is a limit to how long God will wait. Времето, колко дълго може да чака, е ограничено. I am convinced that we live in the last generation. Аз съм убеден, че живеем в последното поколение. You remember in a generation, it's 40 years in the Bible. И знаете, че според Библията едно поколение се смята за период от 40 In години. AD 31, Jesus said, all these things will happen in this generation. In Matthew 24, AD 31, after the date of AD 31. В 31 година след Христос, той казва, че това ще се случи. In verse 34 it says, Verily I say unto you that this generation shall not pass away till all these things be fulfilled. 35 стих казва, небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. And within 40 years, Jerusalem was destroyed. И в рамките на 40 години Иерусалим беше разрушен. Another one of the signs that we have is acceleration of natural disasters. И един от знаците, които имаме, е интензифицирането на природните бедствия. Just look on the internet. Само вижте в интернет. Type graph of earthquakes. Поискайте графиката на земетресенията. And you will see that since the late 70s, the number of earthquakes has gone И almost ще vertical. видите, че от края на 70-те графиката се вдига много рязко нагоре. Throughout history, earthquakes remain stable В процеса на историята нивото на честата на земетресенията стои until around 1977. до около 1977. Then the number of earthquakes began to accelerate. И след това се вдига нагоре. Something is happening in nature. Нещо е в процес на ставане в природата, нещо се случва. Have you had changes in nature in Bulgaria? Имали ли сте природни промени в България? Миналата седмица. Really? В Русе имаше огромна буря. Different than other years? Различни ли в сравнение с други години? Temperatures are crazy. It doesn't rain the same anymore. Something is Температурите going on. като че ли излизат от контрол. Не вали вече нещо различно. Some Bible teachers Някои библейски учители believe вярват, that Jesus was talking about two final generations. че Христос е говорил за две последни поколения. One generation Едно поколение from his time to the destruction of Jerusalem, от неговото време, свързано с разрушението на Иерусалим, and one generation, и още едно, 40 years, 40 години, at the very end of time. в самия край на времето. And that all of these signs would happen within a 40-year period at the end of time, like they did at the beginning. И че всички знаци, които имат да се случат в края, ще дублират тези, които са се наблюдавали по неговото време. The most important thing is we must not sleep right now. We must be awake. Най-важното нещо обаче е да не заспим, да бъдем будни. And to me, the most important sign, И за мен най-важният знак, above all other signs, на фона на всички останали знаци, is that all over the world, е, че по целия свят God's people are waking up. Божия народ е в процес на събуждане. There's an interest, an awakening spiritually around the world. Има събуждане, интерес духовен, който се въздига по целия свят. There's also a polarization happening among Adventists. Също се случва една поляризация между адвентистите. Some are becoming more and more spiritual, and some are becoming more and more Някои worldly. стават все по-духовни, други стават все по-светски настроени. In last day events, В събитията на последните Sister White said, Елън Уайт казва, there will be a division of the church into two parts. ще има разделение на църквата на две части. As people get closer to Christ, Колкото повече хората се доближават до as the Holy Христос, Spirit is poured out, колкото повече Святия Дух се излива, there is always two responses. винаги има два вида отговори на това. Those that respond to the Holy Spirit and begin to grow closer and closer to Christ, and those that go the opposite direction. Такива, които приемат Святия Дух и се приближават все повече до Христос, и такива, които отиват
обратната But посока. something is happening in Adventism. Но нещо се случва в адвентизма. Good and bad. Добро и лошо. There's a rebellion happening Случва се бунт inside the church. вътре в църквата. And there's also a revival and reformation happening inside the church. И също съживление, реформация пак вътре в църквата. I'm excited. Аз съм развълнуван. We live in very serious times, solemn times. Живеем в много сериозни, тържествени времена, That Jesus is preparing a people today. в които Христос подготвя хората си днес. It's not my job to find out who's on the wrong side. Не е моя работа да се занимавам с това, кой е станал на погрешна страна. It's my job to make sure that I'm on the right side. Моята работа е да се грижа за това, за да съм на правилна позиция. Am I saying no to the world? Казвам ли не на света? I'm getting closer to Christ? Приближавам ли се повече до Христос? Or am I drawing away? Или се отклонявам, отдалечавам? Let us all draw closer to Christ. Нека всички ние да се приближим по-близо до Христос. Now, there is one other document maybe I should share with you. Има още един документ, може би ще го споделя с вас. I will do it in this format, in the question and answer time. Ще го направя в тази именно дискусия, въпроси и отговори. It is not a document written by Ellen G. White, Това не е документ написан от Елън Уайт, but it was written by a friend of Ellen G. White. но от неин приятел. And I will find it here for you. Сега ще го намеря за вас. Here it is. Ето го. This document, this story I'm going to read you happened in Loma Linda. Той е свързан с една история с Лома Линда, It was written by brother Elmer Johnson. написана от брат Elmer Johnson. Елмърт Джонсън, And he tells the story of his friend Will Ross, и разказва историята на неговия приятел Уил Рос, who was a personal friend of Ellen G. White. който е бил личен приятел на Елън Уайт. He says, Той казва, brother William Ross, now dead, брат Уил или Уилям Рос, който сега вече не е между живите, was a personal friend of mine for 45 years. беше мой личен приятел в продължение на 45 години. We often spent Sabbath afternoon together discussing his experiences with Sister Ellen White. Често прекарвахме съботните следобеди с него, обсъждайки преживяването му с Елън Уайт. About 1908, Около 1908 година, while living in Loma Linda near Ellen G. White, живеейки, докато е живел в Лома Линда наблизо край Елън Уайт, he used to accompany her, той е придружавал по време на разходките. and they would discuss together the message and the coming events. Те заедно са обсъждали вестта за предстоящите събития. On one of these occasions, while they were walking together, При един от тези случаи, докато са се разхождали заедно, along with them was a sister McIntyre, заедно с тях е била сестра Макентафър and also her granddaughter's husband, Elder Robinson. и също съпруга на нейната внучка Робъртсън, Sister White, Pastor Robinson. пастор Робинсън. Sister White Сестра Уайт told them what was about to come to over the church. казала какво има да се случи, какво идва към църквата. Said there was going to be a sudden storm of persecution Казала, че ще има внезапна буря на that would преследване, come upon Seventh-day Adventists. която ще се спусне върху адвентистите от седмия ден. This is what Brother Ross said. Това е което брат Рос казва. Sister White told the three of us as we stood with her on the platform, Сестра Уайт каза на трима ни, докато стояхме с нея на платформата, that a storm of persecution was coming like a giant wind that would blow down everything standing. че буря на преследване се спусна като един огромен гигантски вятър върху. After the storm, there was no Seventh-day Adventist to be seen anywhere. След бурята не можеше да се види нито един адвентист. Everyone forsook Christ like the disciples. Всеки един изостави Христос, подобно на учениците. And all church members that had ever looked for a position in the church never came back again. И онези църковни членове, които бяха загрижени за постовете си, никога не се върнаха след това. After the storm, there was a calm. След бурята всичко се успокои. And then the Adventists И тогава адвентистите arose like a flock of sheep. се съживиха, вдигнаха се обратно
като ято, като стадо овце. In other words, after the storm, all Adventists disappear during the storm. С една дума, след бурята всички адвентисти изчезват, But then there was a calm, но след това нещата се and успокояват Adventists started showing up everywhere. и навсякъде започват пак да се появяват адвентисти. Sister White said, Сестра Уайт казва, there were no shepherds. нямаше пастири. That's a serious statement. Но това е много сериозна заявка, много сериозно изявление. No shepherds means there were no pastors. Да няма пастири означава да няма пастори. I'm a pastor, Аз съм пастор and I have to ask myself, am I going to abandon Christ? и трябва да се запитам, аз ще изоставя ли Христос? We continue. Продължавам нататък. They all waited in earnest prayer for help and wisdom from the Lord. Всички чакаха в сериозна молитва за помощ и мъдрост от Бога. And they had to choose their own leaders from among those who had never sought positions before. И трябваше да си изберат лидери измежду тези, които никога преди това не се бяха стремели да се домогнат до постове. They prayed earnestly for the Holy Spirit Молеха се сериозно за Святия Дух, to be poured out upon them да бъде излят върху тях and make them ready for service. и да ги подготви за служба. And then И тогава they went forth fair as the moon, излязоха напред праведни, clear as the sun, като луната, чисти като and as a слънцето. terrible army with banners. И имаше ужасна армия срещу тях. Now he goes on Продължава to relate how Elder Robinson confirmed that happening, and then he wrote it down. Продължава нататък, за да обясни как това е било потвърдено за Робинсън, за да бъде записан. This tells me something interesting about how the church is going to be cleansed in the near future. Това ми казва нещо интересно за това как църквата ще бъде очистена за бъдеще. In last day events, В събитието, по време на събитието на последните дни, Sister White says that Satan has 1,000 cannons or big guns aimed at the church. Елайт казва, че Сатана има хиляди оръжия, с които да атакува голяма църква. Ready to fire them at any moment. Готови да хвърлят, да спуснат огън върху вярващите във всеки момент. For example, we're here right now and nobody's bothering us. Например, в момента ние сме тук и никой не ни тормози. But if all of the cannons, all of the guns begin to fire at once, Но ако всички оръжия започнат да стрелят в един и същи момент, in America, в Америка, in Europe, в Европа, in Asia, в Азия, in Africa, в Африка, bang, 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 at every level, the guns fire against the Adventist church. от всякъде, ако започне този обстрел към Адвентната църква, Will you and I remain? ще останем ли, ще устоим ли аз и вие? If you are not strong in the Lord, Ако you не will not сме remain. здраво вкоренени в Бога, няма да се закрепим. And the Seventh-day Adventists will be changed forever. И адвентизма ще бъде променен за винаги. But after the storm, Но след бурята, those who remain тези, които остават, will be prepared for service. ще бъдат подготвени за служба. Revelation 3 says that God will vomit the lukewarm out of his mouth. Казва, че Бог ще излее, ще повърне от устата си тези, които не са горещи. Now, I don't know you mothers that have children. Аз не знам, вие майки имате ли деца. You know that when a child vomits, Вие знаете, че когато едно дете повръща, sometimes we have what we call projectile vomiting. When you vomit, it goes against the wall. понякога има, не знам какво точно представлява, но такова повръщане към стената, при което се изригва. Изстрелва се, да. That's the kind of vomiting God is talking about. Това е. Huh? Вероятно в оригиналния език се използва дума, която означава такъв вид изригване на храната. In other words, I will spit you out of my mouth. Ще ви сплюя с други думи, буквално. God wants a pure church. Бог иска чиста църква. And this storm is about to come. И тази буря наближава. It could happen Може да се случи this week. тази седмица, It could happen next year. следващата година. Maybe the angels will hold it Може би a few more years. ангелите ще задържат още няколко години, But it is coming. но тя наближава. And if you are ready, И ако сте if готови, you have learned to ако сте научили depend on the Lord, да зависите от Бога, if you have learned to live in obedience to the Lord,
ако сте се научили да живеете в послушание пред Него, if you have learned to put the world and allow God to cleanse your да soul, изоставите света и да позволите Бог да ви очисти, you have nothing to fear. но няма от какво да се страхувате. You will be ready, Ще бъдете готови. but you have to prepare. Но трябва да се You have подготвите. to allow God to prepare you. Трябва да позволите на Бога да ви And that's подготви. why I'm convinced Jesus is coming very soon. Точно затова съм убеден, че Исус идва скоро. Everything is in place today, Всичко е на мястото си да се случи, except God's people. с изключение на това къде е Божия народ. But as soon as they are ready, Но в момента, в който и те са готови, God will release the winds. Бог ще освободи And ветровете. the events will come in rapid order. И събитията ще се случат в една много бърза последователност. Okay? Thank you.